Срещу нафири ли съм? Холи шит, това ще го загубя много яко. Това е Гнар, Мити, Джингъл, Мундула, да. Това никой нямаше да го предскаже. Какъвто демидж са на Кюми наби. Леле, майко, това ще бъде много сложна игра. И кучетата и не ги убивам с една атака. Мисля, че се ги бъфна. А, не, убивам ги. В такъв случай. Или ако ще родеш, ама ли. Мислих, че не ги убивам. Защото на Йорик тези гуловете не ги убиваш с една атака. След реворка. Так, че втори левел преди мене. Всъщност мисля, че от левел зависи. Ако тя ме води едно ниво, може и да не ги убивам. Ауч. Ауч, мале колко демидж изядах. И колко фарм миснах? Мръсно куче. Къде свалите сега да стоя под кола? Тук не знам какъв бил да ход. Мисля, че фулап беше най-добре, обаче на фирито, ако ми дожне или ултимейт или кюто с W. Holy shit. Леснах и бариера и флаш. Това много лошо между другото. И на фирито да тъпа, защото сега ако беше бакнала, Уейва щеше да пушва към нея. А сега няма да успее да бакне... не, всъщност ще... че как го взе толкова бързо, бе? Дали ще стигне до колата? Не. Найс. Добре, застана. Горе-долу на добро място. За съжаление не взех Кенана. Мисля, че убивам. Добре. Добре, най-скила го взе Мундо, пък аз я убих нея, така че даже е лорд горе-долу. Мундо насам ли тръгна или надолу? Най-надолу, да. Трябват ми 100 голд за айтемче. Не мога да бекна преди това. Та май ще вземе ултимейт от All Wave. Да. Трябва да внимавам. Значи тази на Фири буквално ме убива супер лесно, само ако не си използва по тъп начин W-то. Горе-долу си го използва тъпо. Трябва да внимавам. Много беше близо това да я убия. Нямах айтем, my bad. А сега май трябваше да купя вместо пръчка една бутушка. Да я доджвам кютата. Ма миналата игра ми се падна велко, сега тази игра на Фири. Чистия пикове на топа. И не знам колко има кулдаун на ултимейт. Има ли улт? Who knows? Nice. Mundo е bot side. I think we're good. Даже ще се оглеждам за дайв тука. Оп, аутоатачка. Така, найс, добре. Даже си използва и игнайта. Което е прекрасно. Ще умра от миньони. Так. Може да остана за плейт, обаче ще изгубя много темпо. Няма да вземам бутушка, защото имам пари за пълен айтем. Ще тръгна нагоре. Ще избяга ли Зеда? Бягай, момче, бягай! Не. Не, бе, как ще ме стънне това? О, мога, аз умрях май. Май, дано никой не излезне сега от тука, моля ти са. Just let me go back. Nice, thank you. Взимам бутуш, взимам пръстен. Сега вече не мога да ме утне и да се опитва да ме убие. Трябва ще ме утне сега. Ако издожна второто кил, няма да го дожна. Вече не мога да ме утне и да се опитва да ме убие. Губя фокус! Правя глупости. What? Ние имаме Елис Джунгъл. И е 0-3. Мундото 4-0 гигачат вече има Hard Steel. Таква сигурно. Ако между другото не купи Magic Resist бутушка Мундото, я печелим тази игра. Ако си я купи, губим. Това буквално е моята прогноза. Гнар също ще е взел армор бутуш. На Фири няма улт. Ай, как ги фащам тия рандъм кюта и губа, гледай човек, 20% кръв изгубих сега за нищо.
Просто защото рандом сайт степнах в грешна посока. Тя мисля, че вече е изредил даже и ултимейта, трябва да бягам. Абсурд. Няма шанс това да ме дайвне толкова лесно. Абсурд! И оцеля! Кво? То пич просто ме дайвна от Full HP. Окей. Даже го стънах под колата. И той изяде колко 3-4 тауършота и оцеля. Ау. Много мрази на фири, честно. Аз сега не мога нищо да правя. Буквално не мога да се покаже на лейна. Тя мало това инстантли. Да. Да. Аз умрях. Брах. Оф, и тя беше last pick, аз бях преди нея точно. Тя просто видява Ростоп и взе на фири. Тя колкото HP и да има... не, тя на мид. Колкото HP да има, пак мога да ма ланшотне. Тя има 2 айтема вече, леле. Окей. Хай, брадър. Та игра само на сив екран. Както и миналата. Сега ще ми изкочи от тук, ще ме утне и ще умра, нали? Камон! Добре. Пак си пуснах ултимейта точно когато си натисна W, както... Късмет. Тя дори не го прави нарочно, буквално го цъка в рандом момент. И аз в този рандом момент си цъкам ултимейта. Не знам и аз защо. Джинкс мисля, че я one-shotвам, тя е 1-3. Найс. Найс. Ботлейна както винаги са интери, няма значение дали са от мой или от техния отбор. Трябва да вземем Рабадон спешно. Всъщност Зоня също може да ми помогне срещу там на фири. Успея да и блокна бърста. By the way, да, точно това ще си купя. За да... найс, найс. Виждам потенциал в тази игра, може да бием. Найс. Мисля, че ги убиваме всички. Добре, няма холд. Трябваше да изчакам малко, много форснах. По принцип е хубаво да остана... Ай, умрях. И си мисля холта, добре, GG. Стига де. Как ме хукна то треш. Мислех, че го сайдстепнах. Но не съм. Да, всички са на... Всички са на по един хит, стига де. Буквално 3. Май трябваше да е FF, нима. То още не е късно, някой може да даде yes. Добре, не FF-нахме. Взимам 2-3 плейта, баквам. Има ли спешна нужда? Няма. Ако има телепорт, само Гнар. Мисля, че Гнар даже го вземе 1 в 1. Не, Лат на фири. Тя има Empower на TTP, да. Забравих. What? Че защо мога да се дашне докато е рутната? Това честно ли е? Ще си продам пръстена и ще купя парче от Зоня. Няма шанс то да ни вземе 1-2, нали? Стига да натисна Зоня. Иска да не я натискам, накрая натиснах и тя даже не се пусна. Тъжно. Та игра буквално съм само на грей скрин. GP. Две игри съм кантърпикнал, 2 игри губя. Буквално срещу на фири, просто е unplayable.